Здравейте, аз съм доктор Габриела Ангелова, лекар и преподавател в Медицинския университет в град Пловдив и днес ще ви представя Q10 Max, което представлява хранителна добавка на базата на коензим Q10. Това е мощен антиоксидант, който играе централна роля в митохондриалната енергийна продукция. Той е незаменим за клетките и участва активно в енергийния метаболизъм на органи с висока енергийна нужда, като сърцето, мозъкът, черния дроб и скелетните мускули. Коензим Q10 се синтезира естествено от черния дроб, но неговото производство намалява физиологично с напредване на възрастта. Освен това, то може да бъде значително потиснато при употреба на статини, които са лекарства за намаляване на холестерола. Причината е, че коензим Q10 и холестеролът споделят една и съща метаболитна пътека, която статините блокират. При дефицит на коензим Q10 най-честите симптоми са хронична умора и мускулен дискомфорт, особено в краката. Типично именно при пациенти с статинова терапия. Q10 Max съдържа канека Q10, патентован висококачествен коензим Q10, получен чрез естествената ферментация на мая. Това го прави подходящи за вегани. Формулата използва трансформата на коензима, която е най-активна и биологично налична форма, същата, която присъства и в човешкия организъм. За да се увеличи усвояването, Q10 Max включва няколко ключови съставки. Имаме фосфолипиди от слънчоглед, които помагат за интегрирането на коензима в клетъчните мембрани. Имаме и биоперин, който е стандартизиран екстракт от черен пипер, доказано подобряващ биодостъпността. Високата доза от 50 мг на капсула прави продукта особено подходящ за компенсиране на намаления синтез на коензим Q10 в резултат на терапия с статини. Q10 Max се препоръчва при пациенти, приемащи статини, като профилактика или при облегчаване на мускулните странични ефекти, свързани с тяхната употреба. При хора, използващи добавка с моноколин К, природен аналог на статините, особено ако са по-чувствителни. Често тези добавки съдържат коензим Q10, но в недостатъчно количество за истинско компенсиране. При възрастни хора, при които естественото производство на коензим Q10 е намалено. При спортисти и активни хора, чието организъм има повишени енергийни и антиоксидантни нужди. За максимално усвояване се препоръчва Q10 Max да се приема след хранене. Продуктът е наличен в упаковка с 60 растителни капсули. Не съдържа глутен и лактоза и съответно е подходящ за вегани. Линк към продукта и повече информация ще намерите отдолу.